В днешното видео, както разбрахте от заглавието, ще отворим 14 изцяло безплатни мегабокса. Както ето вече края имаме 3 отворени, които бяха 2 в шопа и един от чаленджа. Успях да събера 14 изцяло безплатни, от което е всичко. Както виждате, доста сме си апгрейдани аккаунта от последното видео, ето сме 46,500 и се движиме доста добре. За жалост няма в това видео да отваряме кланси, може би в следващото ще го отваряме. Така че може да се абонирате на канала и да харесате това видео, а сега да захващаме с боксовете. Първи бокс. Да видим дали ще има нещо хубаво. 4, едва ли. 1000 блинк. Икона. Мегабокс спинал, където е готин. Втори. Пак 4. 4 джема поне дадахме. И Омега бокс спина, окей. Аре нещо хубаво. 5. Един джем. Нищо не бляска. Аре нещо хубаво да е. Късмет да има. О, 6, добре. И какво ще се падна? О! Блинк Рико. Гатякия скин. Добре. Следващ бокс. 3 неща, но поне взехме 1000 пари. Тук нещо хубаво, нещо хубаво. Един джам пак. То бокс може би за сега беше най-лошо, дано да ни се паднат или трите Hypercharge скина на Рико, или поне някой друг от скиновете, който има шанс да се падне. 5. Или поне много джамове да ни се паднат. Още 2 пина и 1000 кредита. Това е гадното, че боксовете свършват преди кланси да излезе, което е малко тъпо. Защото пък от боксовете дава много кредити, което помага изключително много за отключен на герой. 7 джема, това е доста добре. И 100 блинка. Един джем. Да, 19 000 PowerPoint. Ой. Найде нещо скин поне. 6 джема, това е добре. И PowerPoint. За сега не знам къде са стигнали, сигурно сме ги преполовили. Това е, че на половината от безплатните бокса, които отворим, ще ни даде безплатно сигурен скин на Лико, което е супер. Което е добре. Сега дали ще ни се падне джем Лико, не знам. Имаме вече блинк Лико, което е добре. Бляска. О, някакъв код скин, Rockstar код. Окей, аз имам по-добър скин на код Shark Tooth, мисля, че скина 6 джема, това е добре. Интересно е дали на края на бокс опенинга ще сме стигнали 100 джема, може би, защото аз май в началото имах 64. Ето го и скина на Рико. Окей. Не, 94. 30 джема също отключи, което е изключително добре. Ето мовите аккаунта имаме мастер на Честър. Имаме... Аз между другото с Честър бях стигнал, не помня, май топ 50. Ще се покаже скриншот на екрана, което ми беше най-доброто. Мога да джойнете клуба, в който съм, България. Този клуб преди беше много, сега не знам защо ливнаха изключително много хора. Той е за на 35 000 купи, така че мисля, че има шанс да, които могат, че имаме мастер на Тедгър. И това е хубавия скин на Cold Shark Tooth. От паса просто той е по-добър от който ми се падна. А сега Лико. Ето го Лико. Вече имаме 2 от скината на Лико, което е супер. Аз си я пусна. Рандом скина. На блинка колко имаме? 4000. Фри. Иконата и спрея, ясно. Между другото, този сезон не успях да взема Мелоди скина. За жалост. От ранг стигнах Митик 1, както всеки сезон.
Следващия сезон ще опитам да стигна, може би, Legendary се надявам. Но и това е акънта за си имаме 20 герона, зелен ранг, мисля, че. Или 19 бяха на 2, 3, 4, 5, 6, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20 Да, 20 герона, зелен ранг, което е вау. Като цяло ме почти всеки на... Не почти, да, всеки на 20 с малко купил долу. И чакаме кланси, за което също ще имам видео. Така че абонирайте за канала, харесате това видео. Благодаря, че гледахте. Може да джойнете този клуб в Viber, който се покаже Brawl Stars България. В този клуб се пращат неща, главно свързани с Brawl Stars. Самия клуб е ултра готин. Аз на клуб, той е канал в Viber. Но е яко, защото там главно всичко е за Brawl Stars. Така че може да го джойните, защото те минаха Greek Force и сега целта е да се стигнат 3000 хора в тази група, така че може да джойните там. Абонирайте за канала, харесате видеото от мен. Чао и до следващото видео, където ще отваряме клан си.